Замислял ли си се колко време наистина остава за теб самия? Като извадиш съня, пътя до работата, задълженията и всички ежедневни ангажименти. На повечето хора им остават едва по 1-2 часа на ден за нещата, които обичат истински. А дори и да имат това време, имат ли средствата да го използват така, както искат? Истината е, че много хора мечтаят за повече свобода, свобода в избора, но не знаят откъде да започнат. И аз бях на същото място и то много дълго време. Същите обувки, с камъче вътре. Затова потърсих начин да построя времето и живота си по начин, който искам аз самия. Открих модел на работа от вкъщи, система, която е достатъчно проста, дори за едно 6 годишно дете. Може всеки да я използва. Не се изисква да си търговец, не се изискват специални умения. А най-хубавото е, че отнема много малко време, 1 час на ден. Ако и ти искаш повече свобода, повече време за себе си и близките си, пиши ми и аз ще ти дам нужната информация. Как да инвестираш този 1 час в нещо, което ще те направи наистина свободен. Благодаря за вниманието.